Днес имам удоволствието да ви представя немския перфекционизъм, съчетан с канадската жажда за мощ. А именно Audi S3 CTS. Истинско удоволствие за каране и ще трябва да крещя малко докато говоря, защото иначе няма да се чуваме. Моделът минава дълъг път, като първото му представяне е през 1999 година, когато е бил възможен само като хеджбек и е била доста забавна количка за каране с 1,8 литровия си двигател и 210 си коня и 6-степенната си ръчка, за разлика от тази машина, която е нещо много по-сериозно. Седанът е направен за да бъде конкуренция на М2 и CLA45 AMG-то, но според мен си е в друга лига. Особено с CTS пакета, за който ще чуете малко по-късно, след като разберете за интериора и екстериора. Външният вид на колата е абсолютен шедьовър. Ще започнем с предницата, където забелязваме голямата черна решетка с черното лого, големите въздуховоди и предното липче. Всички тези неща, ако решите да се вземете обикновено тази тройка, няма да ги имате и колата няма да изглежда толкова агресивно. Отстрани директно отиваме до колелата, където забелязваме тези 19-инчови черни джанти и Brembo спирачките, които идват с CTS пакета. А отзад имаме този карбонов спойлер, който е произведение на изкуството, S3 баджа и тези 4 аусха, всичките от които истински. Отвътре е комфортно за такъв тип автомобил. Седалките обхващат хубаво рамената, за да са стабилни завоите. И тук имаме едни показатели, които са си от CTS пакета. Имаме температурата на маслото, налягането на маслото и това тук е булст показателя, който показва с какво налягане е турбината. Минаваме към мултимедията, която излиза, когато запалиш колата. И много ма кефи това нещо. Тя се контролира от централната конзола, като тук може да си изберете различните видове на каране. А именно индивидуал, динамик, което е спорта, ауто и комфорт. По целия интериор имаме карбонови детайли, които са много добра добавка и го правят да изглежда още по-спортен. Звуковата система е най-добрата възможна, на банк и обувсен. И сега е време за съществената част. Под капака на това чудовище се крият 390 модифицирани кончета и 500 Нм. И когато настъпите педала отдолу, ви обещавам, че всяко едно от тях се усеща. Двигателя е 2-литров турбиниран 4-цилиндров, като стоково прави 300 коня, но приятелите ни от Канада са решили, не, 300 коня са и малко, дай да ги направим 390. И са изложили чип тунинг, генерация, даунпайп и Brembo спирачки. Точно така, за да може колата да спира по-хубаво. Чакайте отзаде, че има едно Мерцедес, дето са пробва да направи нещо, ама... Опа! Няма да му дадем. И така на бял свят се появява тази красавица. В цифри сега ще ви обясня каква е обстановката. От 0 до 100 за 4 секунди, което е... Намерете ми друга естройка в България, която да ги прави тези неща. Окачването нормално, не е като на Майбах и е доста твърдо, но все пак това е спортен автомобил и трябва да може да прави резки завои. Думата недозавиване не съществува за нея. Сега малко за разхода на гориво. Градско ще ви харчи 10 литра, извън градско 8, 9, ако я напълвате, което е нормално за такъв тип кола. Искам да отбележа, че това е единствената в България S3 с CTS пакет, която се продава в момента и колата е внос от САЩ и е перфектно поддържан автомобил. Скоростната кутия е 7-степенен S-Tronic, като е с перца, разбира се, за да може да си превключвате когато искате предавките. За 40 000 лева колата може да стане ваша, като цената подлежи на коментар. При интерес към този звяр пишете ни в някои от социалните мрежи. Благодаря ви, че изгледахте видеото. Ще се радваме, ако оставите едно палче нагоре и се абонирате за канала.